си тяло, а на ръката взе звънлива лира. До тук добре, но накъде така, с тези магаришки крака? И на това намери Марко лед, навлече на краката му късни, да му завиждат чужди родини и хладно да държат в тоя пет. На карнавала бяха сбрани вече познайници от близко и далеч. Засвириха щурци, запя и славе и чаше зазвънтяха за наздраво. А после танц, весели игри, без изглед да завършат до зори. И трябва още тук да признаем, че никой не можа да го познае. Но щом по крикатъра мина Марко, дарите го без всякаква причина и с наслада зарева. Я, че това бил Марко. На метало, лира и каскет, какъв неузнаваем туалет. Неузнаваем уж, а ме познаха. Нали уж маската ми беше вред? Да, пред бе тя. Но Марко, ти забрави. Издават те магарските нрави. Хайде, твой ред е сега. Приготви си всичко и сядай. Отгледаш животни, отгледаш пернати в студия на карнавал. От техните маски откриваш познати, а с маска не си ги познал. От техните маски откриваш познати, а с маска не си ги познал. Роди се на Мецана хубав син, сред много дъщери един. И тържество стана в гората. Събраха се гости, дарове богати, що каци мед, що плодове, салат. Погледнеш ли, умът си ще се вземе. Празнуваха, голяха дълго време, а после край Мецан се наредиха. Погледна го вълкът и каза тихо. Прекрасно, чедо, нека ти е здраво, но мила Мецо, да ти кажа право, ще трябва да полагаш грижи за хубостта му и да го подстрижиш. Как можеш да търпиш това дете сокалче с рунтава глава? Вярно, куме, как не се досетих? Хей, бръснарино, ела насам и подстрижи детето. Подстригаха го, но от към полето зададе се магарето чевръст. Пристъпи то към Мецан на пръсти, поднесе свежа тиска от синчет и отсече. Хубава, но струва ми се с ушите и малки. Синчето ти изглежда някак жалко. Отни ги, сестро. Ей така, на виж, да не успееш да ги удължиш. Рева Мецан до небето. И тък му беше попритихнал, над него кума Лиса се усмихна. Погледах аз сина ти, сестро, доста и моля те, не дей се сърдити. Но твоят Мечо, Бог да го прости, запомни го с ногти здрави, остри и мисля, че наследникът му млад, с достоинства, трябва да е по-богат. Мецанин и това изтрая. Мецанин изтърпя до края. Но стана тъй. От вкусове безброй, на чучело е заприличал той.
Добре, ще стане, щом така си рекла. Започвай днес още, поема и дворната ни поща. Ох, не, такава служба не за Бога, че да лети едва аз мога. Тогава влиза и дворната охрана. Това е сектор труден, но пък тих. От полунощ до утринната ранна ще обикаляш нашето поле. Наложи ли се, ще потичаш ти. За стичането май съм много зле. Изтичането зле си, а да пееш? Кажи поне това дали умееш? Да пея? О, разбира се, че да, но малко, много малко за беда. Ех, няма работа за тебе, жалко, че много работи умееш, то е ясно, но нищо не умееш свясно, а все по-малко. Отгледаш пернати в шумния наш карнавал. Под техните маски откриваш познати, аз маски не си ги познал. Под техните маски откриваш познати, аз маски не си ги познал. Сред няколко кандидати избираха управител в гората. Въпчето мечката предложи. Способна е Мецана, всичко може. Не се подкупва, ни се лъже лесно. Ех, тромавка е, но е много честна. А Белката пък подкрепи сърната. С моралните си качества познати. И ето думата взе кума Лиса. На лище всичко си записа, речта и тръгна плавно. Приятели, събрали сме се главно да избереме първият сред нас. Но кой да бъде той? Съвсем е ясно. Не трябва да е личност проста, а личност хитра. Тъй си мисля. И да е с муцуна остра. Това играе много важна роля, че изразява ум и силна воля. Да бъде буйна, палава и грива и с опашка дълга и красива. И тъй редеше качествата комата, че аз от срам потъвах в земята. И мислих си, какви ли си че нрави, остава само още да добави, да не поглежда зеленчуковошки, а да краде от курника кокошки. А поглед ли я, през глава да хуква и Л да бъде първата й буква. Пълна тишина. Изправиха магарето пред всички. Наистина той имаше вина. Из двора като лудо се затича, по гюмовете с мляко се разрита и млякото разсипа на земята. Козелът, който беше председател, изправи се и строго го запита. Кажи, съзнаваш ли какво направи? Съзнавам и признавам, че сгреших. Браво! Наоколо развикаха се браво, а патката дори го утеши. Признаваш ли си? Всичко е наред. Така, ако признаваш ли добре, сега на лудориите си край да сложиш тук, пред всички обещай. Магарето с наведена глава от все сърце обеща това. Но минаха се 10 дни. Какъв ли бях? Отново го прихвана, магарето пак хукна настрани и земята пак с мляко бе обляна. И после пак, смирено с тъжен глас, призна магарето вината, да се поправи и така нататък. И пак измине ден, измине два, направи поразия, обещава. Ако мъничка част описах от това, което пред вас в живота става.